were dissected, two at the front, for the whole weekend to Reno, and two more at the rear. In case of emergency evacuation, you don't have a safety. This aircraft is a big emergency. Температурата на въздуха в Виена 7 градуса по Целсия. Пак след 19 часа и 40 минути местно време. Да, о, перфектен мисля, че. Ехо, здравейте, приятели! Ние сме изнесени и още много хора. Ще ви запознаем по-натам с тях. И познайте къде се намираме. Намираме се в Виена и тук сега ще сме на почивка с мои приятелки, мама, и ще се прекараме много хубаво и решихме да ви вземем с нас, за да правим един влог. Да, супер! Ето, здравейте, приятели! Днес е вече на следващия ден, петък. Петък, нали? Да, петък. И първото, което направихме, дойдохме тук на Вийните, където има много магазини, кафета, напи, нещо да, като мол. Мол. Централната им. Къде се събира? Да, в центъра, да. Еми, да. Събира се метро. И познайте къде се намираме пред моят най любим света. Къде го пишем? Да. The Body Shop! Yeah. И да, аз след това ще отидем на панаира. Я да видя кой пие кафе. Чай. Какво е това? Това е някакво капучино шоколад с лешници. Лизи, ти какво пиеш? Шоколад, лизи, какво ти голям. Здраво на насладичко. Тъй като започнахме доста така остров влога, без да ви обясним къде и какво се случва, решихме сега вече, когато сме си в София, просто да ви разказваме какво се случва в влога. Намираме се в Виена, Австрия, заедно с мама, няколко мои приятелки и приятелка на мама, с които отидохме, всъщност мама ни придружи с моищата. Знаете, уча интериорен дизайн, те са моища от моя клас. И много искахме да отидем на този панаир в Австрия, който е за обзавеждане на интериора, дори имаше и ландшафтно обзавеждане. И всъщност Чичо ми, който живее във Виена, ни уреди да пропуски, за да влезем и да разгледаме, да снимаме и да си вземем, взехме си, аз имам ето толкова списания, брошури и всякакви ето такива рекламни неща. И в този първи влог всъщност се намираме именно там. Решихме да отидем там в петък, т.е. работен ден, тъй като събота и неделя има много повече хора, доста повече блъсканици, по-трудно щяхме да можем да снимаме и като цяло да видим. И затова решихме да отидем в петък. И това е, сега ще ви покажем как беше на самият панаир. Нещо не се люлее много.
Охо, тук виждаме ни приятелки. Една от които е дъщеря ми, които се забавляват много добре. Сани! Ох, много е яко! Много. Това е твоя, на какво е чертан този проект? На 3D Max. На 3D Max баня? Да. Я да ти гледам, я да го съдна. А просто тук е с една мивка. Да. Браво, Дени! Браво, Дени! Ето, примерно, огледалото ми харесва много. Ето, виждам тук, трябва да се коригира. Трябва да се коригира. Червила... Поднови го, слагайте. Да. Сега е момента. Опа, виж, отбелязвам ли се отгоре. Да. Я дади да ви даст какво ползваш ти. Чакай, аз специално го взех, за да ти го покажа. Лена, какво му подобава? Ритуал. Ритуал? Си имат вече грим? Да. А, не знаех. Я да те видя. Това е виенска жена. Но много хубава гривна имаш, ми прави впечатление. Получих и подарък от един хора. Тя се с потупване, точно така, да. Това, това какво не е края. Да. Момент. Това не е края. А Кико ли е това? Не, клиник. Да, точно така, клиник. Чъбистик. Точно така, Дади. Това са тенденциите. Никоя жена, вече ползваща червил, не се ограничава с един цвят. Слага няколко и се получава нещо уникално. Удържи ме, удържи ме. Не. Кът. Не. Плиз, кът. Хало! Защо не обръщате внимание на животинчето? Вие да не сте против животните. За неща за спане. Това какво е? Ето погледни. Вижте как нещо много. Ще ти демонстрирам. А добре, да е и други демонстрирам. Ей, че яка система. Вижте, са не такива пружинки. Аха. А самия матрак се качва нагоре в шкафа. Яко. Оп, айде сега се отваря. Natura al skvele der inspiration. Природата като извор на вдъхновение. Като люлки са. Майнер. Thank you.
На панаира ни беше адски интересно и на мен и на момичетата. Особено тази първа зала, която е всъщност със самото обзавеждане. Много-много яко нещо беше, че всъщност всичките растения, които бяха там, бяха истински живи. Имаше черешови дървета, как се наричат. Имаше лалета, имаше треви, храсти и какво ли не, което беше много-много-много хубаво. И много-много ни хареса. Там бяхме горе-долу за може би около 3 часа. Нещо такова, 2-3 часа. И след това, разбира се, бяхме поугладняли, след като видяхте сутринта, ядохме в едно типично тамошно кафенце с закуски, сладки неща, солени. Штрък се казва, където ни беше любимото, още няколко пъти ядохме там, ще видите сигурно ако го има във влога снимано. А след това решихме да отидем в центъра на Штефансплац, който е точно катедралата тяхната, голямата Свети Стефан. И оттам тръгват няколко улици с магазини и ние решихме да се разходим по една от тези улици, която се казва Кетнерштрасе, и да хапнем там. Хапнахме в една била, но много интересна. Можеш да отидеш да си вземеш храна. Беше много интересно. И след това се поразходихме малко. Малко се разделихме ние от мама. Ще видите и направихме нещо много готино до операта във Виена, където също, която на краят на тази улица, в единия край е катедралата, а в другия край е операта във Виена. И до нея имаше един магазин на Линд и ние влезнахме и там имаше, не знам, не съм влизала в магазин на Линд в България, за да знам, но там беше пълно с десетки видове различни линд. Същото и тук. Сигурно същото и тук, но не бяхме влизали, та отидохме там и си взехме от всеки линд, за да пробваме. Малко така много сладко ядохме, но беше много забавно. Къде са другите? Айде, лъча, няма да едем. Айде. Къде са? Там, ела. Ето какво хапат австрийците. Вюрстели. О, момичета! Много добре сме. Ето. Трябва да ми покажеш какво си взела. Много едно якенце. Пазаруват, пазаруват за разлика от вас. А ние пазаруваме линд, бомбони. Има 1000 вида. Този с мангото е върховен, ние с... Да, ти бъдам всичките опаковки. А този сега, който пробваме с бъдем. Благодаря ти, половината за мен. Половината яка е за мен. Преди не нямаше това. Линд ли? Да, точно на това място беше. Дадоха ни 2 бомбона бонус. Ей, че са мили! Марципан. Операта. И така, след като хубаво си похапнахме бомбони и мама и останалите жени се присъединиха към нас,
се качихме на метрото и отидохме на най-голямата им, мисля, че улица с магазини. Казва се Мария Хилферщрасе. Това не е играси. Мария Хилферщрасе, която е, не знам, нещо като в София най-голямата ни улица с магазини е Витушка, но там е просто изцяло само магазини и отново се разделихме. Ние ходихме в магазините, мама и нейните приятелки ходят също в магазините и ще видите ние колко интересни неща си взехме от магазините. Be more than absent crows on the snow. But our country was never mine to know. May it be yours, yours to call home. Now we have failed, Jeto. Чакай, обясни на камерата, обясни. И трябва да слезем и тук, намираме се тук. За цяла една спирка. Да. Добре. За цяла една спирка. Ето, докато идвате, ви знаех, че сте вие. И как се, защо се облекахте като нощни шкафчета, не разбрах? Знаеш ли колко ви сме дали? За 100 евро! 100 евро! 10 евро беше едното, Яки. Да. Добре, поздравявам ви. Надявам се, че сте взели още две за мен и 10. Взехме едно. Здрави, не мога да бъде някакви за мен. Дай го разделиме на тези. И така, надявам се, че ви е било забавно този първи влог на първият ни ден в Виена. Беше много неща, на много места отидохме и разни работи и беше много, много интересно и съвсем скоро ще качим и втория влог. Надявам се, че този бил интересен, ако е така, дайте палче нагоре, абонирайте се за Сенсен и ще се видим в следващия влог.